ето една от снимките му, нали, на фона на турското знаме. Така хубавец е бил. Трябва да ви кажа, че просто е фащал доста око. Трябва по-далече, за да се вижда името. Аз съм името. чела много Може неща ли за... да... И много така реалистични. Извинявай. Подобно Името се искам едно да при си. вас. Да, Синьок е, това казвам, а той е... Сега, другият, който ще го видите тук, форма и Смети Нюню. Долу ще го видите в цивилна униформа. Не случайно той е сложен къде? В дясната му страна, защото той е бил дясната му ръка. Значи, когато 38 година умира Ататюрк, Исмет Нюню поема нещата от него и продължава до 50-та година. Така, доста по-дребен, обаче казват железният човек на империята, нали, на държавата. Защо? Защото общо взето всички военни стратегии и неща, 90% той ги е правил. И когато подписват споразумението след Втората световна война в Моданя, едно сълце и той е на Мраморно море, но от срещната страна на Мраморно море, близо до Бурса е. Там е запазена къщата, където се подписва споразумението, нали, за Турция. Удря по масата и чупи мраморна маса. Значи той е символиката, че просто е бил железен и не е давал просто никой друг да му се противопостави и да, нали, да се конфронтира с него. Тук е във военните униформа, долу ще го видим в цивилната му униформа, като министър-председател и следващия човек след Ататюрк, който поема нещата. И това са хора,